Това видео го правя само за вас, от Patreon хората. Ще ви пусна един репортаж от Нова телевизия. Едно изследване. 2026-та сме. Аз почнах 17-та ли беше, или 16-та? Значи вече 10 години откак аз правя видеа. Идеята ми на точно във второто видео говорех за тези неща. Предричах какво ще стане. Какво унищожение ще стане с младите, защото ние старите все пак, макар че и дартаците ги удари в главата тая простотия, как ще погубят социалните мрежи, а вече и екраните, човешкото в хората, как това го обяснявах от 10 години го говоря. Чак сега се сетиха и пак нищо няма да направят. Според мен процесът е необратим или много трудно обратим и ние, ако някак си и затова хората търсят някакво спасение в такива хижи, като Петрохан, в разни училища, а проблема е толкова елементарен, че няма на къде. Просто трябва да се говори на младите хора, трябва да се вземат мерки, трябва да се обяснява. Никой не говори за секс. Аз поне се базикам постоянно с ебането. Кой се ебал, кой не се ебал. Навсякъде ме гледат като отровени от гъби. Ако говоря, че съм изял някой човек и съм станал канибал, по-няма да е чудно, че се говорят тези теми, отколкото че говоря за ебане. Затова го правя. Тук си говоря както си искам. Искам да изгледате репортажа, ама внимателно да следите всичко, какво се говори в него. Защото процентите са страшни, а те не са реални, те са още по-страшни. Как социалните мрежи в ера, в която сме толкова избори за комуникация, доведоха до големи промени, включително и в нашата комуникация. Наистина 25 годишните, под 25 годишните, 45% от тях никога не са закачали жена в разговор на живо през живота си. Татяна Йорданова направи едно много интересно изследване в рубриката Високо напрежение за отражението дори върху любовта на социалните мрежи и на общуването ни днес. Добро утро, Танче. Добре дошла. Любов по време на социални мрежи. Видях, че така сме го звучи като любов по време на някакво заболяване. Точно така, да. След като изтрезняхме от Свети Валентин, да погледнем трезво на нещата и да видим тази група от хора, която не е обхваната от Националния статистически институт, необвързаните хора. Защото статистиката се интересува от това колко са се оженили, колко са се развели. Някак си не се говори за тези хора, които просто не си намират партньор. Ето да видим едно проучване на Клуб Пар сред 5000 необвързани мъже и жени. Става ясно, че 34% от мъжете и 39% от жените не излизат на срещи. Възрастта е 25-45 години, да, също важно уточнение. Да. Млади хора, които би трябвало да са в пика на запознанствата, всъщност предпочитат да комуникират онлайн. И един от 3 българи не е бил на среща цяла година. Това е за 2024 година. Между другото се правят и сега такива проучвания сред необвързаните, но можем да видим следващата графика, която показва какво се случва. Тя вече е на Националния статистически институт и говори за това колко често ние използваме за чатене социалните мрежи. Тоест, съвсем ясно се вижда, че ако през 2020 година сме ги използвали малко под 50%, 2025 година вече 71% от времето, в което ползваме социални мрежи, е именно за чатене. Това означава ли, че всичко, пък от друга страна всичко преминава онлайн, не можеш да сбъркаш с партньора и пък ако излезеш след голямо чатене на среща, успеваемостта е направо сте за сватба. Да, психолозите го казват. Всъщност много рязко спадат уменията ни да комуникираме. Просто защото вече сме свикнали чрез емотикони, чрез много бързи, кратки съобщения. Всичко е като на интервю за работа. Интересният въпрос е докъде това вече влияе на демографията.
Кога демографията ще бере плодовете от това? И с този въпрос ние направихме следващия материал. Направили сме и няколко експеримента с оператора Димитър Василев, които ще бъдат интересни според мен на зрителите, да видим как върви онлайн комуникацията, какво искат необвързаните мъже и необвързаните жени. Много интересно за всички, на които им задават въпроса защо си сам, няма ли някоя вече. Много интересни минути предстоят. А иначе тази графика, това е комуникация не само по отношение на срещи и такъв тип интимни отношения, нали? По принцип комуникация. Добре, гледаме. Гледаме с интерес. Как беше по време на... Любов по време на... Изключително голямо усещане за предлагане и изключително високи нива на самота. Много хора но се чувстват сами, отхвърлени. Социалните мрежи са сериозен фактор за бракоразводността и за изневерите. И трайно пречупиха стабилността на връзките. Аз познавам лично няколко случая на мъже, които са изготвили план за самоубийство. Статистиката наистина е много стряскаща. 67% от мъжете между 25 и 35 годишна възраст са необвързани. От тях 35% последната една година не са ходили на нито една среща. Ако си от тези проценти, това видео ще ти каже истината в очите. Истината според психолозите. Ако си от останалата част, това, което казват, е и за теб. Защото ще ти подскаже в какво общество може би ще живеят децата ти. Ще направим един експеримент. И за целта в студиото ни вече чака един мъж, необвързан от години. Така, слагам ти микрофона, като идеята е да бъдете съвсем честни, да кажете това, което си мислите. Дори това да означава да влезете в спор. Ще ви разделя този параван, като след края на интервюто ще го махнем и вече може да се видите и да се запознаете. А срещу него ще застане ето тази дама. Тя също е необвързана, въпреки многобройните предложения, които получава онлайн. Ще уважим желанието и на двамата да останат анонимни. Слагам ти микрофон. Няма да виждаш кой ще стои пред теб. После ще махнем паравана между вас и може да си говорите колкото искате. Начало на разговора. На 35 години съм. Работя, смея да кажа, че имам добро образование, квалификация и така нататък. Тренирам, спортувам. Защо си сам? Защо съм сам ли? Питал съм за това нещо и не мога да си дам отговор. Имаш ли социални мрежи, свързани именно с запознанство? Ами да, имам Tinder. Какъв е твоя опит там? Ами, доста лош. Ти защо си сама? Може би защото имам твърде големи изисквания и защото не съм много склонна да правя компромиси. Направо съм отчаяна заради подхода, който мъжете имат към жените. Така, сега ще ви помоля да извадите телефоните си, да отворите социалните мрежи и да кажете от профилите, които виждате, на кого бихте дали шанс и на кого не. Започваме с дамата. Този не, защото е плешив. И този не, защото е твърде нежен. Този не, защото има твърде дълга коса. И някой да, няма ли? Този е готин. Има коса и брада. Добре, твой ред е. Да. Не. Да. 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 Ще се върнем към този разговор, за да опитаме да отговорим какво толкова искат мъжете и жените, което не успяват да намерят онлайн. Но преди това. Да видим какво показва статистиката за една от социалните мрежи, която цели да запознава мъже с жени. Статистиката там показва, че мъжете са почти 3 пъти повече от жените. Тоест, 75% мъже се борят за вниманието на едва 25% жени. А какво се случва, когато излезем от социалните мрежи и погледнем реалността такава, каквато я описва последното световно проучване? 67% от мъжете под 30 годишна възраст са необвързани. И те се надяват, че една жена от 35% свободни жени ще бъде тяхна. Откъдето и да го погледнем, статистиката е на страната на жените. Но какво имат да кажат психолозите за това? От 100 жени, на които мъже е писал, ще му отговорят 6. Съобщенията ще бъдат до 3. Отговор, въпрос и комуникацията свършва. Комуникацията е абсурдна. Име, запознанство
какъв цвят харесваш, каква музика слушаш, стандартни въпроси, но отекчителни са и за мъжа, и за жената. Няма никаква химия, защото няма как да има феромони през интернет. И естествено разговора се разпада от само себе си. Комуникацията изглежда ненужна, не могат. Това е закърняло. Това е като апендикс. Там е възможно, обаче какъв е смисъл да го правя? Другото е много по-лесно. Доцент Алексей Пампоров. Задаваме му въпроса дали наистина социалните мрежи ни дават неограничени възможности за запознанства. Изследванията това показват, че хората си продължават да си живеят в балони, а алгоритмите ви предлагат приятели на техните приятели. По-лесно ли е да намериш своята половинка, когато имаш много избор? За мен не е по-лесно, защото момчетата се представят по един начин в социалните мрежи, а на живо се държат по тотално различен начин, не говорят, много по-срамежливи са. Доста момчета пишат с правописни грешки и това е много отблъскващо и аз просто спирам да отговарям. Как обикновено протича едно заговаряне от тяхна страна или опит за комуникация от тяхна страна? С някакво много тъпо изречение. Опа, как сме? Стефан Станев в своята академия учи мъжете как би трябвало да се отнасят с една жена на живо. 45% от мъжете по 25 годишна възраст никога през живота си не са заговаряли жена на живо. Никога. И няма да става по-добро положението. И жените са изразнени и съответно какво остава като избор? Да отиде в Tinder. И те масово се дразнат, защото получават същите тъпи реплики от мъжете. В момента по статистика хората влизат около 11 пъти на ден в Tinder и прекарват средно 90 минути на ден. Една от главните причини да отиват масово към Tinder е защото на живо им е много трудно да заговарят. Не са го развили като умение. Имахме един клиент, който за една година беше заговорил с 700 жени и не беше стигнал до нито една среща. А е добре изглеждащ, добре облечен, с кола и с пари. Връщаме се към разказа от първо лице. В това море от избор ти намерил ли си своето? Този избор е нереалистичен, малко е илюзорен, защото краткосрочните отношения са лесни, обаче дългосрочните са трудни. Започвам да губа желание да се комуникирам с отсрещния пол. Забелязвам, че генерално това, което търсят, не съответства с това, което предлагат, както казах, и не съответства с това, което аз предлагам. Реалистични ли са очакванията и изискванията на жените според тебе? Според мен не. Те искат в почти всеки един аспект мъжа да е успешен, амбициозен, да изглежда добре, да се поддържа, да има някакъв стандарт. Ти трябва да предаваш, ако не на 100%, поне до голяма степен същото нещо. Забелязвам, че те реално искат едно нещо, същевременно те ни го предлагат. Дори на 50%. Търсят богат, красив. Аз не смятам, че всяка жена иска богат мъж. Не мисля, че най-важното е да е богат, но предпочитам да е олегнал и да има визия за живота и какво иска да прави с живота си, а не да разчита само на родители. На мен ми се е случило, като разберат, че нямам някакъв бизнес и директно ме режат. Би ли дала шанс на човек, който знаеш, че ти изкарваш повече от него, знаеш, че най-вероятно няма да ходите на почивки, но знаеш, че той е много добър човек? С такъв мъж, честно казано, не бих искала да бъда, защото аз искам партньорът ми да бъде равен с мен, а не аз да се налага да се държа като негова майка и да го бутам напред и само да му давам насоки какво да прави и как да си подрежда приоритетите в живота. Задаваме и на психолозите въпрос, на който няма един верен отговор. Искат ли жените прекалено много или това е оправданието на неуспелите мъже? Мъжете получават много малка обратна връзка, когато пишат на ново момиче. И малко жени им отговарят, те се опитват да компенсират чрез по-голямо количество. Съответно, жените е нормално да станат по-селективни. Предлагането е много по-голямо. Оставяме с впечатление, че всичко е пред нас, на тезгяха и може да се избираме като в магазин. Ставаме по-критични. Винаги има нещо по-добро. Това е каца без дъно. Там винаги има още. И
човешката природа е такава. Да проверим какво по-добро има. За да разберем какво се харесва и какво не се харесва онлайн, ще създадем два фалшиви профила – мъжки и женски. Тези хора не съществуват. Дело са на изкуствения интелект. Правим още техни снимки, качваме по едно и също време в мрежа за запознанства и чакаме. Още в първите 40 минути 30 мъже дадоха знак, че искат контакт с жената. За същото това време нито една жена не хареса създадения от нас мъж. Седмица по-късно, докато в женския профил съобщенията вече преливат, в мъжкия има само 2 жени потърсили контакт. Няма да отговорим на нито едно написано съобщение. Вероятно всеки един от писалите мъже ще приеме, че тази жена не го одобрява. Какво се случва с тези мъже, които не са одобрени, отхвърлени са? Ако имат ниско самочувствие, техните проблеми като тревожност, депресия, те се засилват изключително много и затова може да доведе и дори до самоубийствени мисли в някои случаи. В другия случай отрязванията ще ги приемат негативно, но насочвайки чрез агресия към света. И тогава се стига до тези тъпи твърдения, като жените се правят неинтересни, или всички жени са еднакви, или търсят пари, коли. Стават много по-фрустрирани. И това е много опасно за българското общество. Защото фрустрираният мъж много често избива към агресия. И е много податлив към секти, към токсични философски течения и дори терористични клетки. В момента се наблюдава изключително често спад на тестостерона при мъжете. Те са пасивни, ама пасивни. Вероятността на един мъж да предприеме някакви действия в момента сигурно е под 10%. Социалните мрежи ли са виновни за тая пасивност, според вас? Сините екрани като цяло. Те търсят момичетата да им пишат и малко сякаш в днешно време мъже и жената са си разменили ролите. И мъжете и жените не искат да правят компромиси. Аз бих се обърнал към жените да се зададат въпроса дали това, което го търсят, те го предлагат. Защото забелязвам, че не се случва. Да наблегнат на естествената си красота, да намалят корекциите, да сложат джуки и 57 екстеншъна, трябва да си комплексирана. Повечето казват, че искат натурални жени, но всъщност предпочитат повече жени с доста корекции, филари в устните, силикон и други корекции по лицето. Искат малко да се изфукат, така да се каже, с жената, която са. Онлайн свят, в който и мъжете, и жените се чувстват като продукти. И за да се продадат, лъжат как изглеждат, какво имат, какво могат и какви ще бъдат. Същите тези мъж и жена ги връщаме 40 години назад. По-лесно ли щеше да им бъде и какво щеше да прави всеки един от тях различно от сега? Генералният отговор, че двамата щяха да се стараят. На среща след онлайн запознанство се очаква, че би следвало да се случи същото, като което би се случило в бар през 90-те. Да, обаче на химията я няма. Феромоните не се усещат по този начин, защото на човека и мъжа и жената отиват с ясната нагласа, че отиват на среща и трябва да харесат отсрещния. Те са на интервю за работа. Абсолютно. Те са на кастинг. Поглеждаме със страх към въпроса дали заради всичко това демографията ни вече търпи последиците. Социалните мрежи са сериозен фактор за бракоразводността и за изневерите. Защото вие можете през тайни чатове, през съобщения, през платформи да си пишете, да поддържате комуникация, да създавате лесно да поддържате паралелна връзка. Защото иначе трябва да успеете да се скриете от мъжа си или от жена си, тайно да си договорите нещо и така. Данните на Националния статистически институт за браковете и разводите показват ясно. След 2005 година делът на разводите рязко нараства. В ерата на социалните мрежи разводите са над 2 пъти повече от тези през 90-те години. Социалните мрежи правят много лесно стъпката в страни. Другата лоша шега изиграват на онези, които сега са по-млади и по-неопитни, именно защото започват да им липсват социални умения в реалния живот. Може да сте прекрасен човек онлайн, може да сте много острумен, да пускате готини мемета,
и да не знаете как да погалите жена, как да й подадете палтото и да й оправите косата след това, нали, за да ни я затисне, как да й подадете ръка. Започваме да стоим на дистанция един от друг, защото сме свикнали с дистанцията, която я има от социалните мрежи. Махаме дистанцията между мъжа и жената, които досега си говориха без да се виждат, като в онлайн чат. Пада бариерата между тях, поне привидно. Техен ред е. Но по навик, вместо да продължат разговора си след здрависването, и двамата поглеждат в страни и млъкват. За Здравей България, Татяна Йорданова. Така, изгледахте репортажа. Виждате, аз когато говоря, че са порнозависими и чикиджи, 90% от младите мъже и жени все ми викат, стига при кая глупости, не може да е те. 67% или 70% от изследванията младите мъже са необвързани. Значи след като 70% от младите мъже са необвързани, няма как 20% само от жените да са необвързани. И те са толкова, но изследването те показва, ушким. Значи 70% са си признали, са необвързани. Другите са толкова обвързани. Колко пъти казвам аз, като ми кажат, ама има и кадърни млади хора. И аз винаги казвам, с кого го сравни? Значи нивото е толкова ниско, че той ако повари по пътя, ние викаме, абе става. Не бе, не става. Не става. Другите 30% или 25% долу-горе биват полубълъсни бастуни. Жените, той дед го говоря за тези секс играчки, си навират едни пластмаси усливите и викат, мене мъж не ми трябва. Не, трябва и тя даже не знае. Какво значи той? Единият от коментаторите говори за феромони. Те не го знаят който и нещо. Човек най-малко възприема с очите си. Говорим за секса. Едно време на тъмно и срам ги. Как им ставаха пишките и как се чукаха на тъмно. Да не са зяпали. Докосване, мирис, вкус. Целувки, мелувки. Те неща чар. Чухте ли го момичето, че поне е направил грешки и тя е отвращало? Да те отврати, че он е направил някаква правописна грешка. Ама ти няма му гледаш хуя с правописните грешки, бе, моето момиче. Вие представяте ли си за каква тъпотия, за каква шизофрения става въпрос? Те се харесват по снимки, а те снимките ги манипулират от 15 години. От 10 поне. Те на снимката не е същия. Друго. Има едно нещо, се казва чар. Емоция. Когато говориш с този човек, какви са флуиди, дет му викат. Ти да го усетиш, ти да го разбереш. Те не могат да говорят. Вие с млади хора, днеска си говорим с един. Говорил ли си с млад човек? Това е виновно образованието. Той ще каже да, не, да, не. Изречения не могат да съставят, камо ли да се свалят. Това са виновни те с феминистки простотии. Колко мъже били заговорили жена? Ами те на Запад, ако я заговориш, тя ще осъди за сексизъм. Чухте ли мъже, ако каза, вече губя интерес към отсрещния пол. Той е почти готов педал. Педалите са активни, отива, извърта му един минет и той става педаласт, да чуеш, що станало педал момчето. Защото педалите и лесбийките са активни, а нормалните не са. В реалния живот, бе. В реалния живот. Офлайна. Те си чатят 70%, са станали дет, си чатят само дет, не си приказват. Те не могат да говорят това. Помните ли от кога го говоря? Видяхте ли на репортажа, че като махнаха той и те само са здрависали и погледнали на една страна? Ам какво да му интересно? Днеска прикавам на едно там момиче и му викам, добре бе, аз преди да дойда на времето, като отиваш с жената и си мислиш, ей, прошаво ли ще е кочето?
Проскубано ли ще е? Рижо ли ще е? Черно ли ще е? Какво ще е? Интереса, ти са и гърдите, зърната, интереса. Ама сега знам, че ти си бръсната слива отдолу, те не и същи. На 100% знам, че циците ти са изкуствени и аз какво да чакам, какво да гледам? Чухте ли колко е паднал тестостерона на мъжете? Вижте ги момченцата, като върнят, те са, дори да не са се проибали, походките им педалски, бе. То застанало седи, то няма нищо мъжко в него, бе. Момичетата са същи. Тях пък ги направиха мъжкарани. Не мъже, не такива мъжко момиче, нали, да е корава в живота, а мъжествена. Тези неща, от кога ги говоря аз? Помните? От кога ще стигнем до той дереже? Ние сме в той дереже. Аз Фейсбук днес за той не го харесвам, знаеш ли? Защото лайкване, писане, те не си говорят тези хора. Разбираш ли? При мен са идвали 3-4 момичета и сина ми ги показва на фотошоп, на Фейсбука. Гледаме, като дойде, тя съвсем друга, аз не мога да позная. Същи са и те спалячовци, те са снимат. Те живеят за една простотия. Разбираш? Да се хареса на някой. Ма това не е същия олигофрен като нея, разбираш? Те не могат да си говорят. Бе, те на Милен Цветков, репортера, отиде и ги пита момчета на морето, от кога не си правил секс, бе? Момчета, момичета на по 23, 4, 5 години, разбираш ли? И то не вика да не се сложи, вика един път. Лъжи. Ти представяш на 25 години, 20 на морето. По един път и не правили, разбираш? Вижте, нали си представете, 70% нямат връзка. Не могат да се заговорят, бе. Те не могат да си говорят, бе. Ами че ние сме приключили. Ние сме приключили. Как няма да има самоубийства, как няма да има секти, как няма да има изтрещели, как няма психолози, психиатри, лапат мангизи, нищо да не правят. Това е задача на медии да ги обясняват тези работи. Това е задача, забелязали сте, на образователна система. Забелязали ли сте къде са гьонсураци, тиквеници? Всичките са и с слушалки. Вчера гледаме едно момченце, то пак беше като педал с едно момиченце. Идат да тренират. Те не си говорят и двамата са с слушалки. Няма емоция, няма да се базикат, няма да се майтапят, няма да... то няма живот, бе. То няма живот, бе. Те няма, то речник няма, бе. ОК, КП. За те си мутикони, от кога говоря? Аз сега съм спрял да говоря, защото тя трагедията е пълна. Какви икономики, какви петля? Ние убихме себе си, ние убихме децата си, ние убихме всичко, бе. Те нямат желание, от кога го говорят за той, че са асексуални, те не ми вярват. Те мислят, че прикавам простоти. Тъс мога, дете наложиха, най-много се продават вибратори. И зато и жените викам, аз си навра там, сливата си навра един вибратор, също като и бането. Нищо общо няма си бането. Нищо общо няма с истинския секс. Те дори няма кой да им обясни какво е секса. От той порно изтрещяват. Значи, разбирате ли за каква трагедия, за какво падение става въпрос, за какво самоунищожение? И той го говоря от... Аз го говоря от 15, от 10 записвам. Чак сега! Големите дета, аз съм най-глупавия, най-простия, най-не разбирам. Те всичките шарани, професори, доценти и всякакви разбирачи ги слагам в джоба, защото аз нещата, които съм ги предрекал, не като баба Ванка, ам ги виждам и ги мисля и ги анализирам, те стигат големите професори, всички са ги зяпнали след 10 години. И тя работа вече свършила. То вече приключило. Те не ги разбират. От кога говорят, че те малките работи, уж невинните, са най-големия бич, най-голямото унищожение на нашето общество. Не са парите само, бе. Не са парите. Това е убиване. Трябва да се забрани на младите хора да ползват смартфон до 16 години, бе.
смартфон да ползва. Телефон като моя, ало, да. За да останат човеци, за да могат да си говорят. Трябва да се върне старата образователна система, да го изпитват на дъската. Те електронизираха всичко. Вчера в полицията там, дет ма глобяват, стана въпрос за телефоните и вика, знаеш какви са умни? Тъс, дет ми пише там фиша. Дет плащам. Вика, знаеш, тук на 2 годинки с малък си пръщенца, вика, търка по телефона. Виждате ли за каква простотия? Не е умно, то ти го убиваш. И той трябва да се говори навсякъде. Навсякъде. От сутрин, както приказаха за ковида, те трябва да приказват за той нещо. Трябва да се вземат мерки. Трябва да го изпитваш на дъската. Трябва да има преразказ, трябва да има разказ, трябва да мога да говори. Трябва да се забранете тези феминистки тъпотии. Мам, как да те заговори, като ти ще пуснеш жаба и те ще го арестуват? Откак е Испания, откак са ги кръщават на майките си и феминизма там е на почет, от мачовци, деца биеха с бикови, испанците и италианци са най-големите педераси в света. Там всеки ден има прайд педалски и лесбийски и шизофренен на всякакви извратеняци. Точно поради тая причина. Феминизма. Те с феминистки. Помните ли имаше една патка тук в Петриан, деца включи и каза, аз мога го смачкам мъже винаги. Вика ми, ко печелиш? Няма кой да чукам. Аз ка имам вибратор. Тя иска да мачка мъжа. И после, що мъжете? Ко да стане? Страх ме е за внуците ми. Защото от години го говоря, че обществото определя, защото той един ден на Кирчо ще му се доебе. И сега докато заглежда какичките и момиченцата и като му тикнат телефона, колко са могат, че се стараят, но другите имат всички, то ще бъде, понеже е нормално, като отлъчено. И той всички гьонсурати, родители, майки, бащи, баби, трябва да го знаят, бе, насякъде трябва да им говорят, че той не са умни, като му обмажи от телефона, бе. Че го убиваш, бе. Че го убиваш. Всичките дет чатят. Колко пъти го прикаваме, каква ти е далаверата, като се направи на задник, като се сложи джуки, муки. Не случайно ги измислиха те с моди. Почнаха от путките, да си ги бръснат, да са еднакви, да нямаш интерес да отидеш. Ти знаеш какво ще видиш. Ти знаеш, бе. То няма друга. На едната малко повече виси клитора, другата малко по-малко. Нищо интересно, нищо друго. Нищо възбуждащо. И той вика, ще лъскам бастуна, си пусна с коса му порно. Или нещо друго ще си пусна. Нали чуете, от 25 до 40 годишни мъже нямат връзки. Ам те са чикиджии. Властни бастуни. Пред самоубийства. И то е факт. Това е така. Жените, що били по-малко активни, що си навират и сливите нещо. Те етен. Или стават лесбийки. Как да стане тя? Как? И само го констатираме. Не бе, трябва за вчера, за оня ден да се вземат мерки. В училище да се махне тъс простотия. Да се забранят тези неща. Да се говори навсякъде, че това е отрова, това е убийство. Това е убиване на обществото, на младите, на старите, на всички. Нали го чухте едно време? 90-те в бара. А ти трябва да заприказваш. Ти трябва да я намериш, да я видиш, да я срещнеш, да я чакаш у бара. Дали ще дори, няма ли да дори. А сега тя на тъс снимка не ми хареса. И ти на снимката как го позна? Какъв човек е? Как го позна? Как го позна? Колко мама? Ти си показват и пишките, не? И путките си показват. Покажи ми, тя показва. Той покажи, той я показва. Или си го праща. И какъв интерес да има? Как да си говорят? Кога си говорят? Тя го харесва по снимка. Как някой по снимка ще разбереш, що за човек е? Как ще го усетиш? С докосване. Има някои са космати, като ресторасташки. Има някои са с по-нежна кожа. Има някои тези татуировки, кожата им като шкурка. Ма то не го интересува, защото не знае, че ласките са много важни.
Сексуалната игра. Кой ми говорил за сексуална игра? Кой им говорил за тези неща? Никъде нищо не говорят. Никъде. Ни родители, ни никой. По-рано се прикажеш само за ебане, за пари и за той. То сега никой не приказва за ебане, бе. Те са слушалките в залата, къде Гьон Сурат и слушалки слоил. Варикът мумифициран. Не знае къде се намира. Слушалки, тя дъни музиката вътре и той слушалки. И от слушалките от уреда отива на телефона. Как да стане? Те са там, не си говорят, бе. Няма майтапи, няма хахо, хихи, няма. Те не знаят кой майтап. Ти го избазикаш, то гледа като говедо. Той не те разбира, то те разбира буквално. Той не знае кой е метафора, той не знае кой е майтап, той не знае кой е виц. Той не знае нищо. Нищо човешко няма, нищо. Дет вика оня, понеже е много интересен, правил мемета и каквото топли мемето. Ще я бръкнеш огашите ли? Аз като едно време моите като ми разправяха, че спали, целували са, ама не са фанали за мунката и за патката и викаме, как го правихте, бе? Какво правите? То естествено да им бръкнеш огашите. Ака, шефе. Че ми се е разсърди той, дед го казах в срещата в Казанлък. Ми се обади. Дет аз човек го направи, пътом ми вика, шефе, изтри той, че дед го каза там. Нали? Ем ни кадърно, ем курнас, ем нагли, ем арогантни. Трагедията е пълна. Пълна. Вие поне тука, дет сте в Patreon, нарочно го направих тука. Само за нашите хора. Защото вие ни помагате, виждате в тези трудни времена. Сега ще трябва да тръгвам и да помагам на Евелин. По срещи, по изборите, всичко е пари. Тъй, че искам да помислите и когато дойде един човек, като аз си мисля, че Евелин и тези хора ще направят, защото те много неща от нещата ги знаят. Или ако не знаят, слушат и чуват. Умният човек пита, пати ли я, пита, можеш ли я, защото не мога да разбираш от всичко. Той е организатора. Ние трябва да тъс простотия, ние се унищожихме, бе. Ние се самоубихме, бе. А за децата да не говорим. Децата нямат, те не знаят какво значат тези неща. Тя ги е страх от живата среща. Колко пъти го разказах той нещо. Пишат си, ще те скъсам, ще ти го лапам, ще го духам, ще ебън, ще таковам. И на срещата видяхте ли? Като се видят и си гледат бомбета на обувките. Те наистина е живота. Те евала за репортажа, който са направили. Ма 9 часа сутринта. 8 пуа. 9. Кой да го гледа? Те на работа хората. Кой да го гледа? Той нещо трябва денонощно, както за COVID беше. Да знаеш, че той е отрова, той е убийство. И да станат нормални. И да станат нормални. Защото всичко приключи. Нали си представяте? 70%. И с всяка година растат проценти. А те, значи, след като са 70, са официално са ги обявили, са 100. Казах ли ви, че има единици хора? Те ми се хиляха, те ми викаха, такъв тако. Казах ли ви? Единици има, дет има такъв, дет могат. Аз като съм с телефон с копчета, не съм умрял. Детето ти, не бе, те трябва да са деца, трябва да имат детство. Трябва да имат юношество. Закачка. Да почнат да водят полов живот. То на 40 му било рано да ражда. Или да прави деца. Ам кога, бе? Ам кога? Кога ще станеш дядо? На 120. Ти няма да доживееш до толкова. До 40, до 50. С сегашния начин на живот. Гръмният тестостерон. Не знам как го направиха. Точно е тъй стана. Няма битка, няма мъжко, няма... Аз стои разправям оня ден. Гледам ни. Такива деца мюсюлмани там нагоре. Пес на стан дет завършват. Дартаците отпред играят там техни танци. Дартака като са напъчил, играе, ама стъпа. Над 70 годишен краката му са изкривили, той крив, ама наежил са.
Колко от пола ред назад, те тъй явно по-младите са отзаде, хем са там мюсюлмани, там уж са с семейства, с традиции. А те дартаците по-зверои от тез. Младите, те като капучите. Трябва и нещо да спре. Мъжете трябва да са мъже, жените трябва да са жени. За какво мислиш, пак ще се повторя, направиха буркини, щангистки, футболистки, да няма нищо женствено. Какво да му харесам на кривокрака футболистка? Какво да я харесам? Или щангистка? Или на буркиня с чупените уши и скъсия врат? Или на боксерка, на мачкани я носи на дутите вежи? Какво да я харесам? Той са мъжки неща. Воински, войните. Жената трябва да е нежна. Трябва да е елегантна. Трябва да е красива. Не е преси, не е мускули. Всичките мори, от кога ги говорят тези неща, дед ги натикаха, дед уж се възхваляват. Те вече, те не знаят, то по снимка харесва. Да видим го ще хареса и как го хареса ти. Аз той викам, ти добре, той докато не го фанеш, докато не правите поне 10 пъти секс, ти не мога да разбереш, бе. Ко значи? Той моля та чука, не моля та чука. Моля те бе, не моля те бе. На 99% любовта и браковете се поддържат от секса. А като не са и бетика си от телефоните и си пишат, има го изневерим. Тя не му е изневерила или той. Те само си писали, защото от тях не са ебат. Едно време имаше един лав, ако не беше у вас, комшията ще е бе, друг ще е бе у вас. Няма нищо вече нормално и човешко, нищо. Всичко е шизофренно и олигофренно. Дано ама разберете, да се опитаме, белким нещо стане сега с тези избори, ама докато ни нещо да си спасим децата. И нас себе си. Като искаш някой, ало, ще му чуеш гласа. Като пишеш, какво ще чуеш, бе? Емоция чуваш ли? Поглед. Много време тя погледнала ли ме, не ме ли погледнала? Аха, хвърли ми един поглед, аз ще отида там. И се биехме за жените, бе. Ма то вечер имаш по 4-5 боя по баровите за жени. Мъжете се бием за жените. Те сега, жените се бият за мъжете. А той седнал като Путю Маринкин. Отивам, момичето си поръчва водка, той си поръчва минерална вода. Еба си майката. Еба си майката. Тя се напива, той я носи. И го говоря от години. Разгеле, те го направиха, ама то тъй ще остане. Наблягаме на него, да видите, си направите сметката, че не случайно сте ми абонати и не съм някакъв тапак, както му определят, имам акъл повече от тете, сети всичките заедно, защото аз тези неща сега дет се случват и дет вече ги констатират, ви ги предричах преди 10 години. Преди 10 години. Ко ще стане, ако продължавате? И то става. Чао!